Сутрешния влог на BTV продължава. Вече има нещо общо между Варна и Петрич. И това е, че и на двете места се откриват антични статуи, свързани с древното ни минало. Мраморна фигура вече на мъж от римската епоха откриха при разкопки за строеж в Варна. На нея е представен мъж на средна възраст с къса брада, облечен в тога с свитък в ръка. Знае ли се кого изобразява тази статуя? Ще ни каже сега Йордан Фотев. Към теб, добро утро! Добро утро от Регионалния исторически музей. Да, знае се тази статуя кого изобразява. Ще говорим по този въпрос сега с главен асистент доктор Васил Тенекеджиев от музея. Здравейте! Здравейте! Кого изобразява тази статуя? Скулптурата, която открихме вчера и която толкова много ни радва, изобразява един виден гражданин на античния Одесос. Това е градът предшественик на съвременна Варна. От надписа, който е запазен върху постамента, разбираме, че той се е казвал Гай Мари Хермоген. Като от вчера до днес се консултираме с специалисти по епиграфика, за да разберем дали от надписа може да се научи нещо повече за този човек и също и за самия паметник. Една от основните ни версии до сега беше, че това е скулптура на виден гражданин, която е била поставена на площада на града. И тук идваше интригата, защо я намираме извън античния град, в пясъците, близо до брега, изхвърлена там. Сега обаче имаме и друга теория, която беше предложена от епиграфиките, че това е надгробна скулптура, която е била в некропола на града, извън самия град, естествено. Тогава по-лесно бихме могли да обясним защо скулптурата е намерена на това място, но отново идва въпроса защо е в пясъците, в една зона, където всъщност няма некропол. Некрополът е по-встрани. Очевидно това е един известен, богат гражданин, който може да си позволи подобна скулптура. Виждаме, тя е запазена прекрасно, цялата. Това е един портрет, много грижливо направен, много висококачествен. Възможно е скулптурата да е била изхвърлена след като той е починал, като един вид разправяне с паметта му, ако е имал политически врагове, например. Възможно е скулптурата да е изхвърлена от ранните християни, които са имали така лошо отношение към езическите изображения, независимо дали са били директно казано религиозни или са били светски като това. Но това са само хипотези, все още трябва да анализираме информацията. Но това, което е най-важното за нас, имаме една изключителна ценна находка. Във Варненския музей сме направо в еуфория, много се радваме, тъй като за първи път във Варна се открива антична скулптура, която е напълно запазена. Съвсем малки части са всъщност повредени. Едната китка е отчупена още в античната епоха, има малки щети по лицето, но като изключиме това, изображението е в чудесно състояние. Има нужда от естествено от реставраторска намеса и планираме да бъде част от нашата постоянна експозиция и то ще бъде един от акцентите. Предстои да се реставрира? Предстои да се реставрира и тук, въпреки радостта ни, трябва да засегна и една много драматична тема. Тъй като Варненския музей не от днес, не от вчера, не от 10 години, а даже от повече от 15 години, има вопиюща нужда от ателиета, реставраторски ателиета. Тъй като ние имаме реставраторски екипи, той е на много високо ниво, но от повече от 15 години те нямат работно място на практика. Бяха поместени временно, като временна мярка, в фургони в задния двор на музея, подобно на бедстващите след пожари и наводнения. Все още те са там, но работната площ в тези фургони е незначителна. И с години поставяме този въпрос и пред общинската администрация, пред общинския съвет, но за сега получаваме само потупване по рамото. И тук искам да кажа, че това не е политически въпрос, защото ние го поставяме пред община Варна и общинския съвет от много години. Много администрации се смениха от тогава, но нашите реставратори все още работят, образно казано, на коляно. Новата администрация също е уведомена, но вече месеци чакаме за някакво решение. Всяка година Варненския музей открива изключително ценни находки. Тази статуя стана така публично достояние, но ние всъщност постоянно имаме ценни открития и винаги има нужда от реставрация. Паметниците, които са в музея, също имат нужда от поддръжка. Така че въпросът е наистина много драматичен и той, бих казал, че помрачава радостта от откритието, защото да, радвахме се,
Донесахме го до музея, това изображение на този виден гражданин. Но сега остава въпроса какво правим с него и как реставраторите ни ще работят. Дано да има сега вече отзвук след откритието. Други артефакти край мястото? Няма други артефакти от в пласта, в който го открихме. Всъщност находката е на много интересно място. Тя е там, където е бил стария бряг на Варна, преди в началото на 20 век да се промени, да се насипе нов бряг и така нататък. Намерихме го в пласт от пясък. Именно този пясък обаче от стария бряг е съхранил скулптурата по този прекрасен начин. Така че в дадения случай нещастието за изображението преди векове се е превърнало в щастие за нас археолозите, че пясъка на брега е съхранил скулптурата. И за финал, кога евентуално ще бъде така изложена, за да могат да я видят повече хора? Надяваме се колкото може по-бързо, но вече така представих основния ни проблем. Зависи от реставраторите колко бързо ще успеят да свършат работата си, защото без те да приключат, ние няма да можем да я представим. Тя трябва да бъде прегледана, образно казано, почистена, да е ясно как точно ще се представи, за да бъде безопасно и за самото произведение на изкуството, както и за публиката в музея. Добре, много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря. Това е от тук, колеги, отново към вас. Благодаря ти, Йордане. Нека